Здравейте! Казвам се Олга и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. Изкуственият интелект трансформира начина, по който живеем и работим, като позволява на машините да изпълняват задачи, които преди изискваха човешки интелект. От учене и разсъждение до самокорекция ИИ разширява границите, особено в машинното обучение, където се учи от данни без явна програмиране. ИИ предизвиква вълни в различни индустрии, като здравеопазването, диагностицирането на заболявания, персонализирането на планове за лечение и управлението на медицински данни, финанси, автоматизиране на търговията, управление на рисковете и предотвратяване на измами, автомобилна индустрия, разработване на автономни превозни средства и системи за подпомагане на водача. С развитието на ИИ, етичните и правни съображения са от съществено значение, особено в области като поверителност, сигурност и отговорност за решенията на машините. Важно е да се разработят силни регулаторни рамки, за да се гарантира безопасното и ефективно използване на ИИ за общото благо. Свържете се с екипа на Crowdy HAI, за да намерите просто решение, което може да интегрира ИИ във вашите ежедневни бизнес дейности.